На тази линия лекари-специалисти от съответните дружества ще дават консултации на пациенти, повтарям, с хронични заболявания. Това не е обща линия за COVID. Инфекцията или пък за спешни състояния си има съответните телефонни номера. Това е консултационна линия за хора с хронични заболявания, които те добре знаят и чуват. Това са с белодробни заболявания, с някакви подлежащи сърдечни заболявания, които биха искали да се консултират с някои от техните експерти и специалисти. Диабета да не пропусна, за евентуални мерки, които биха могли да предприемат в тази ситуация.